Следващото събитие, за което искам да спомена, е на 3 май. То не е грандиозно, не е нещо, което да внесе някаква изключителна динамика, но все пак и го има на астрологичното небе и за това ще спомена няколко думи за него, а това е преминаването на Меркурий в Телец. Да, този Меркурий, който много често спрягаме заради неговата ретроградна фаза и заради това, че е толкова известен с нея, той ще бъде ретрограден, но чак в края на юни месец. Така че този месец може да отдъхнем от гледна точка на неговото влияние от тази му страна. Но какво е Меркурий в Телец? Когато Меркурий е в Овен, по принцип Меркурий отговаря за нашето мислене, за комуникацията, която провеждаме, за начинът, по който общуваме с другите. И когато Меркурий е в Овен, той към момента е там, самата комуникация е по-динамична. Да кажем, по-често е възможно хората да изпадат в спорове, по-често да искат да доказват, че са прави, да има някакви поводи, на базата на които да се съравновават, защото Овенът винаги иска да бъде пръв. Нали, цялата енергия, която се носи по принцип в момента е на лидерството, защото, както знаете, доста планети са в Овен. Слънцето излезе от Овен на 20 април, когато премина в Телец, но Марс все още е там, който е изключително силно като показание. Меркурий също е там, имаме и Сатурн, и Нептун. Много голяма част от енергията ни води напред, но това е така една странична тема. Както вече споменах в началото, сега е идеално време да работите за развитие. Просто да действате, дори да нямате ясна посока, да не знаете на къде точно, как ще се развият нещата, да се страхувате, просто направете първата крачка, за да видите, че ще има някакъв резултат. Сега, ако няма направите, просто няма кога. В смисъл, не използвате ли май месец пълноценно и да кажем юни до някъде, след това просто няма да се говори за това. Тогава ще ви говоря други неща, ще ви кажа който е действал, сега ще жъне резултати, както сега ви казах за новолунието и пълнолунието в Скорпион, така че ако ме послушате, наистина мисля, че няма да съжалявате. Разбира се, може да се съобразите и с личната натална карта и това, което ви показва, но глобално това е за всички. И когато Меркурий навлезе в Телец на 3 май, мисленето ще стане малко по-методично. Тези, които не се чувстват добре в огнената енергия, да кажем, ако сте с воден знак или с земен и има твърде много огън във въздуха сега като транзити, това на вас не ви влияе много добре. Тоест, все едно нещата се случват много бързо около вас. Обстановката е много динамична, всичко се случва едно след друго, а вие нямате възможност да премислите, да обмислите и така някак си да си дадете време да действате. А има хора, които определено се нуждаят от такова. След 3 май именно този нюанс ще се промени. Да, ще има доста огнена енергия, която ще остане във въздуха, но в сферата на мисленето и на комуникацията ще станем доста по-търпеливи. Тоест, когато комуникираме с хора, няма да го има това напрежение. Няма да има тази динамика, аз да се изкажа, да те прекъсна, така да видиш, че аз съм прав, аз да ти докажа на теб, че съм прав. Нали, тук, когато имаме Овен, диалогът е по-скоро не да изслушаме другия и да проведем разговор, а ние да докажем нашата гледна точка и че ние сме правите. При Телеца има доста повече обмисляне като цяло. По принцип Телеца е знак, който взима дори решенията малко по-бавно, но по-обмислено и в този ред на мисли това като напрежение ще отпадне. Така че това е един ползотворен транзит, според мен. Всеки транзит си има плюс и минус, но малко от малко енергията ще се промени. Особено за тези, които усещат тежест в тази по-динамична енергия на Овена. Нали, сега, който има Овен в важна точка на наталната си карта, определено ще преживее големи турбуленции през тази година. Нали, особено ако има асцендент или десцендент в Овен, медиум цели, имун цели. Обикновено, когато на такава кардинална точка премине Сатурн, който в момента е в Овен, винаги се случва нещо много сътресително, сътрешаващо ли, как да го кажа, когато има сътресение. Нали, обикновено това е година, в която човек си дава сметка за важните неща в конкретната сфера, а и много такива отпадат от само себе си. Дали ще бъде партньор, приятелство, отношения с колега, с колеги или професия. Могат да бъдат най-разнообразни, нали, самите дейности, но определено, ако имате силно изразен Овен, тази година ще ви бъде много динамична във всяка една посока. Следващото събитие, което съм си отделила да ви спомена, като цяло бележи втората половина на месеца.
Първата половина се изчерпва с преминаването на Меркурий в Телец и няма толкова голяма динамика след това. До новолунието в Телец, което е на 16 май. Тук съм си отбелязала 16 май, но то е късно вечерта в 23 часа, плюс-минус няколко минутки, така че може вече да го водим и към 17 май. Но това ще бъде втората половина от месеца, която ще бъде много по-акцентирана от към събития, защото малко след това и Венера ще смени знак, Меркурий отново ще смени знак и накрая на месеца и Марс ще смени знак. Така че ще има тук доста повече динамика. Венера отговаря за чувствата, Марс отговаря за действието, както казахме, Меркурий отговаря за мисълта. Но тук промяната няма да бъде само в сферата на мисленето и на комуникацията, а и в сферата на това как приемаме комуникацията си с другите чисто на емоционално ниво. Как предаваме своите емоции. Как се чувстваме. Винаги има значение. Ако Венера е в много чувствителен знак, да кажем като риби, всички ставаме едни обичиви, всичко има значение, придаваме важност на най-малките неща. Ако пък Венера е в знак като Козирог, тогава сме непокисти и външно не ни личи какво чувстваме, да кажем. Това са едни такива енергии, които действат глобално. Изобщо не коментирам хората, които са родени с такава позиция натално. При тях това е нещо свързано така като проявление с целият им живот и се разтегля. Но мисълта ми беше за новолунието в Телец. И се разсейвам, защото искам сега за първи път да съобщя нещо, което не съм казвала никъде другаде. Дори самото събитие още не е излязло, но на 17 май очаквайте едно събитие, което ще бъде първото по рода си от това, което съм правила до момента. Събитие на живо, събитие свързано с медитация, с манифестация, с писане на желания и разбира се астрология. На едно много приятно място в София, така че ако искате да се включите, ще получите информация в Viber групата, която коментирах преди малко, защото местата са наистина много ограничени и ще имат достъп само тези, които първи проявят желание да се запишат и да участват. Така че новолунието на 17, на 16 в 23 часа бележи началото на втората половина от месеца. Знаете, че когато имаме новолуние, винаги има нещо, което расте. Това е семенцето, което се засажда, за да поникне нещо след 6 месеца, когато е и пълнолунието в Телец. Знаете, както сега ви дадох пример, че това са етапи в живота, които няма как да се пропуснат. Няма как да мечтаем, да манифестираме и да желаем нещо днес, а то да се реализира утре. Винаги трябва да има работа и да полагаме някакви усилия, за да се случи това, което искаме. Вече в зависимост от това, в кой дом при вас се случва новолунието в Телец, в тази сфера вие имате възможност и да кажем подкрепа от звездите да реализирате по-лесно вашите начинания. Ако сте асцендент Телец, да кажем, това ще бъде ново начало за вас като личности, ново начало от гледна точка на това как се представяте пред света. Ако искате да имате нова версия, да бъдете по-добрата версия на себе си, да започнете нещо ново, за което да отговаряте вие, което да се отнася само за вас. Нали? Тук не говорим за деца, за семейство, за работа или за нещо, което чувстваме като задължение, че трябва да направим, а за нашите собствени искания и това как искаме другите да ни виждат. Да кажем, искам от утре да започна да се грижа по-добре за тялото си, да спортувам, да изглеждам добре, да се чувствам добре. Тук и втори дом има също така значение за тези, които са асцендент Овен, но не само. И първи дом също така отговаря за това. Така че ето такива неща могат да бъдат ценното в това новолуние. Да си поставите намерение в точната сфера, там където имате най-голяма възможност да реализирате потенциала си. Защото ако новолунието ви е в първи дом, да кажем, вие работите за шести, т.е. манифестирате и давате така своята енергия за реализация там, не че няма да се случи, но да кажем няма да бъде чак толкова подкрепящо от тази гледна точка. Иначе новолунието в Телец по принцип отговаря за стойността. Самият Телец отговаря за това ние какво смятаме за себе си, доколко си вярваме, доколко искаме другите да ни уважават и доколко го позволяваме. Нали? Знаете, че има хора, които са доста по-скромни, които винаги казват, сега да не те притеснявам, нека
аз ще си го направя сама или носят турбите без да дават на никой да им помага и така нататък. Тук именно такива моменти могат да ни покажат дали се оценяваме правилно, дали нямаме нужда понякога от помощ или дали не сме занижили нашата самооценка. Както и в обратният случай. Разбира се, има и хора, които са с много широко его, които се смятат за прекрасни и може и да е така, но понякога има една доза арогантност. Тук също може човек да се опита да бъде малко по-приземен и да види реално как стоят нещата всъщност. По принцип, телеца не се слави с това да има високо самочувствие, но тук не говорим за телеца като зодия, а за новолуние в телец, който може да попадне във всеки един дом във вашата натална карта. И ако вие сте, да кажем, знак Лъв или пък асцендент Лъв, това новолуние може да ви покаже именно такъв тип ситуация, свързана с егото. Нали? Зависимо от това в кой дом точно ще премине. След това казахме, че Меркурий влиза в Близнаци, Венера влиза в Рак и Марс влиза в Телец, като тези три събития се разтеглят между 17 и 19 май. Както казахме, новолунието е на 16 в 23 часа и оттам нататък, като скачени съдове едно след друго, всички други пластове се изместват. Когато говорим за Венера в Рак, тук ситуацията е прекрасна, защото Венера се чувства много добре в този знак. Нали? Към момента, когато Венера е в Близнаци, това също не е позиция, която, да кажем, всяка позиция си има плюсове и минуси, но Венера в Близнаци няма толкова, не отразява толкова близостта. Това, което всъщност е главната функция на Венера. Ние да обичаме, да се чувстваме обичани, да показваме любов и да получаваме, за да може ние да храним тази Венера, в случая в нашата натална карта и тази транзитната, която вероятно аспектира някаква точка или пък самата ни Венера в наталната карта. Но Венера в Рак вече е изключително чувствителна, насочена към създаване на уют, на дом, на семейство. Тук фокуса чисто емоционално, от към емоционалните намерения на човек, не практическите и практичните, тези, които мислят, а тези, които чувстват намерения, се фокусират в дома и в семейството. И човек става много по-фокусиран върху тази тема. Да изгражда дом, стабилност и да показва на близките си хора, че ги обича и че има нужда от тях. Тук може да се засили грижата за дома, за семейството, дори като цяло един такъв транзит благоприятства семейните отношения. Хората стават по-сплотени. На глобално ниво се усеща една мекота. И в изразяването, и в усещанията. Изобщо транзитът би могъл да бъде много добър за хора, които се занимават с някакъв тип изкуство, които се работят в сферата на грижите също така. Като цяло е много положителен. Ако имате някакви въпроси, ще се радвам да ми ги зададете. Освен линковете, които ще ви пратя. И Марс в Телец, както казахме, транзита на Марс вече е малко по-дълъг, той не сменя знак всеки месец. И преминаването на Марс в Телец ще насочи нашата активна енергия към едно успокояване. Марс в Овен по принцип е във владение. Там Марс е най-силен като знак, като позиция. Той все едно на трон, както Слънцето е на трон в знак Лъв, ако сте чували този израз, тъй като той е доста по-популярен. Така Марс е на трон в Овен. В Скорпион също е много силен, но в Овен е в своето владение. Там изразява функциите си най-чисто. Тоест, ако човек има в наталната карта Марс в Овен, да кажем, той е изключително добър спортист или спортен запалянко, или просто човек, който е изключително активен. Сега, дали интересите му са свързани с спорта, вече е нещо различно, но със сигурност дава една мотивация. Когато премине Марс в Телец чисто транзитно, това отново доста успокоява енергията и малко ни заземява. Марс в Телец обича по принцип по-конкретните дейности. В този период най-вероятно ще се занимаваме не с толкова активни неща, колкото с по-практични. Да кажем работата с ръце. Чисто хендмейд производството. Тези хора, които се занимават с ръчен труд под някаква форма или които обичат да моделират, да пипат нещо с ръцете си. Дори фризьорите са под Телеца специално за тази дейност, която упражняват. И Венера, и Телеца ще имат така най-добро
усещане за този транзит. Могат да го усетят по най-добър начин, защото ще им се отрази благоприятно.